Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Замислили ли сте се, че едни от най-интересните книги, предмет на белетристика, романи, новели, повести, разкази, са привлекателни с това, че техните автори проверяват, търсят, препотвърждават идентичност, насочват се към разсъждения върху проблеми, изваждайки ги от една конкретна национална реалност и пренасяйки ги на фона на нещо, което е своеобразно второ огледало. Така, например, авторката, чийто роман ще обсъждаме след малко и който е издаден благодарение на издателство Киви на български език, той се казва Боровите острови. Марион Пошман е авторката на романа. Тя е една от големите, може би вече имена, доскоро надежди на германската съвременна литература. Вижте и под заглавието «Автентичен пътеводител на японските самоубийци» е точно такъв пример. Аз съм имал възможност да представям един друг ней роман, черно-бял роман, който пък отразява една много особена друга вторично създадена реалност. Как изглежда проблемния свят на германци, които след края на Втората световна война са останали да живеят и да работят на територията на вече бившия Съветски съюз. Как изглежда конфликтът между руската среда и германците, как изглежда степента на недоверие и импулса за отмъстителност заради войната. Тази книга е различна от черно-бял роман. Боровите острови, както е описано тук с по-малкия шрифт, това е място, до което чрез един автентичен пътеводител на японските самоубийци се достига. Защо самоубийци? Какво означава самоубийство? Самоубийството е състояние или акт на най-висша полемика, която води всяко човешко същество със себе си. Това е вечният разговор за смисъла от живота. Вечният разговор защо съм на този свят, защо съм се родил, какъв е смисъла да продължавам, ако в моите представи съм се провалил. И затова тук говорим за страшно интересно подбрано начало за навлизане в сюжетното действие. Германският персонаж е човек, който сънува. Представете си на колко мъже им се присънва, че жените им изневеряват. Този герой сънува, че неговата жена изневерява, но има възможността след този сън взима си багажа, качва се на самолета, тръгва за Япония. Колцина от вас, които сънувате, че жените ви изневеряват, могат да си вземат багажа и да тръгнат към Япония. И в Япония се среща с един японски младеж, който се е провалил на кандидат студентски изпити и е избрал посоката към самоубийство. И това скачване на двете драми, двете житейски сътресения ни отвежда по пътеводителя на японските самоубийци. С откритието за много култура, много японско хайко, много история и много пейзажи. Мой гост сега е редактора на книгата Иван Борисов Генов. С него ще си говорим за дълбочината на този роман. Добре дошли. Добре заварил. Лесен ли е за разбиране един такъв роман или той е просто, ако го предметя, аналог на многоетажен, дори небостъргач, като
всеки един от читателите ще е в състояние да достигне до определен етаж. Абсолютно сте прав. Това е роман, който е наистина многопластов, при което може обаче да се движите по един етаж и всеки да намери според своите интереси и подготовка това, което го интересува, което наистина го прави много ценен. Той може да бъде четен, например, като един приключенски роман. Вие го виждате. Може да бъде прочетен като един пътепис на Япония, на цялата Япония. Може да бъде прочетен като история на Япония, започване още от периода Камакура около 1000-та година, през прословутия период Едо на Токугава, което ние знаем от Шогун и така нататък, и се стигне до днес. Това, което е поразително, е, че наистина може да се чете освен това... И като психологически роман. Като психологически роман, може да се чете като философски роман, може да се чете и като... като анализ на синкретизма или различията между религиите и тяхното влияние върху съответния индивид в съответното общество, защото Япония не е само шинтоизъм, който е имперската идеология, той е и дзен будизъм. В тази книга има всичко. Тоест има пуританизма, който може да се види в протестантството, който попада в японската среда, при който той се сблъсква обаче с нещо съвършено различно. Още по-интересно, че всичко това обаче може да съжителства и благодарение на невероятното перо на авторката, според мен, може да се чете като една права линия. Зависи по кой етаж тръгнете. Може и по всички заедно обаче. Читателят всъщност винаги тръгва по всички линии заедно. А осмисленето им става в една, може би, вторично възникваща последователност. Когато прочетеш дадена книга, тогава осъзнаваш колко много нива за проникване в нея има и вече вторично започваш да правиш своите анализи. В случая има два интересни компонента. Хората, които познават творчеството на Марион Пошман, очакват интересен, наситен текст, интересен плътен сюжет и един фойерверк от посоки, какъвто тя предлага поне в това, което досега е създава като разпознаваемост за себе си. Много по-интересен обаче е другия компонент, който на мен все повече и много по-силно привлича вниманието, когато мисля за книги. Как авторът изгражда композиционно толкова все пак сложен текст? Защото това е сложен текст. В един сложен текст е много важен баланса, който се постига. В случая има невероятен баланс между културни пластове, между два така изведени, персонифицирани образа представители на различни култури, които са основните герои. Много интересно е изведено равнището на диалога за и против живота и смъртта, както и в връщайки се към това, с което започнахме, Съня за изневярата, всъщност продължението на връзката с неговата жена, т.е. ценността семейство, оглеждането, съмненията, привличането и оттласкването, всичко това е написано с една спонтанност и само човека, който анализира, ще си каже как е постигнато толкова сложно платно и то с един замах. И не само това, и в един сравнително малък обем бих казал. 201 страници. Наистина удивително. Освен това бих добавил цялата тази картинност,
която пресъздава Япония, цялата тази феерия и картините, които се повтарят с листата, които са в различни цветове, пожълтяват да, в различни да. Степени, как телевизията следи в еди коя си област, да. Докъде са стигнали и съответно хората отиват за да го виждат. Това е много японско, но е свързано обаче, вижда се, но и с северноамериканското. Обаче е през погледа на европееца. Точно така. По начина по който, примерно, Моне е бил впечатлен от японското изкуство и виждал това. Вие знаете, че той има да, тази период и има тази слабост. Обаче, вижте тук колко интересно. Дори можем да кажем, ако имаше силна такава литературна критика с много богата, да не кажа развинтена фантазия. Някой би могъл дори да каже, че това е един невероятен роман за любовта, разиграващ се като сюжет на фона на японска реалност и на фона на тема за самоубийството. Защото всъщност Гилбърт и неговата съпруга непрекъснато ни подсказват за тяхната връзка. Дори тогава, когато тя е скъсана, неосъществена, дълго време тя не му се обажда, след това 43 позвънявания неприети, след това той се обажда, след това и казва ела, в Япония листата пожълтяват. Какво е това, ако не е призив на любов? Така е. И бих казал обаче, че винаги има и някакъв антипод. Има, примерно, в японската страна вече, в японската психология и менталитета на другия протагонист, семейството, отговорността към семейството, личността, която трябва непременно да успее по-японски, това е много, много сериозна нишка в романа, и това как ще бъде разбрано от европееца. Европееца в началото е много стреснат. Вероятно повечето, аз не съм бил в Япония, но имал съм контакти с японци и е трудно да се направи толкова прекрасна връзка, както е успяла тя с едно пътуване. Значи, тук дори пътуването не е, може би, основния ключ, а то е до толкова, доколкото тя чрез това пътуване до такава степен навлиза с познание в японска психология, реалност и менталитет. Ето това, което е японските самоубийци. Самоубийството е особен вид култура за Япония. Самоубийството е върховен израз на патриотизъм и мъжко достоинство още от онези имперски времена, от Шогун, достигайки до Втората световна война, ако щем, достигайки до този израз, по-добре триумфално да отнема живота си, отколкото да живее в безчестие. И точно бих извинете, вметнал, да. Например, на времето беше изключително сензационно, когато 1974 година откриха един японски лейтенант в Филипините. Който си мислеше, че войната продължава. Точно така, това да. Го има. При което неговите другари, те са били група, 4 души. Последният е убит 2 години преди той да се предаде. А за да се предаде, той трябва или да получи заповед от самия император, който е божество. Да. Или до тогава, след войната, те отнемат този статут, но той живее смисълта. Той е замрял в 45-та година. Да, той не вярва на всички листовки, които му се пускат отгоре, предай се и така нататък, Япония приключи войната, капитулира. Да. Той не вярва и той наистина не го е повярвал. И между другото, аз погледнах, той е починал 2014 година, съвсем скоро, и поне за половин Япония, абсолютен национален герой, дарител и така нататък. Изключително интересно като мислене. Същото го имаме с това себеотрицание. Аз трябва да успея, аз трябва да
в случая не да остана верен на родината, но най-малкото на семейството, на целта и изобщо успеха по-японски сложен пред мен. Но бих казал и нещо друго. Това е по-скоро, това е едната страна на въпроса. Другата страна е вече пък чистото съзерцание. Дзен будисткото, което го има много. Има много силен съзерцателен елемент. Точно. Това е вече пък дзен будисткото, защото съвременната японска мисъл и менталитет, те може да не са религиозни в класическия смисъл на думата, обаче те носят, както всички ние, поколенията със себе си. И цялата тази художественост я има в този прекрасен роман и е много хубаво предадена. Обаче възниква един много интересен въпрос. Тя наистина избира други територии, други културни реалии за разгръщане на сюжети. Аз припомних черно-бял роман. Да. Ето сега говорим за Боровите острови. Избора на другата реалност е за да се дообогати и дооплътни наратива и посланията от съответния роман или за своеобразно психологическо алиби. Когато говориш за проблеми, много по-естествено и по-открито можеш да ги кажеш на фона, например, на Япония, отколкото ако избереш германски сюжет. Мисля, че и двете са валидни, но да, разбира се, още повече, че по този начин читателят, който е европеец в преимуществено, книгата е преведена на много езици, 2019-та е... Да. Английското издание с огромна популярност. 2017 излиза. Всъщност тя отива в Япония, да. Япония 14-та година, 17-та година излиза в Германия, да. Става хит, да. 19-та, а пък ние сме от първите, защото 20-та година излиза в България, което е много добре. Да, и което, вижте колко интересно също така. Още от първата страница човек си казва, това може да разгърне изцяло германски сюжет като реалност. Събужда се Гилбърт, сънувал е, че неговата жена му изневерява. Те са в Германия. Значи спокойно авторът може да избере да разгърне едно повествование, свързано с Германия. Отиваме нататък, прескачаме, отиваме в Япония. Съвсем спокойно може чисто японски сюжет да бъде изведен. Абсолютно. А тя ги преплита. Получава се едно преплитане на реалности, наистина на философии, на религии и на човешки драми. И финалът е много красив, жълтите листа. Много е красив целият роман поначало и дори един от етажите, по който може да се върви. И пътеписа, всъщност това е и една Япония, която не е Токио, която не е, да. не е Тойота, а е нещо съвсем друго и това е историята, всичко това в 200 страници, просто невероятно. Япония на историческото време, така е описано и в това е част от красотата. Тук правим пауза в нашия разговор с Иван Борисов Генов, след което се надявам да имаме възможност да продължим с още разсъждения, които ще бъдат възможни след като премине предстоящия брифинг във връзка с здравни аспекти и регламенти, след като вече ситуацията след падането на извънредното положение е доста по-различна. Ще видите, не мога да ви кажа от сега кой, но ще има брифинг. А брифинга е господар на публицистиката –